Айде, играчи, време е! Време е, за какво е време? Ими за драфт! Най-младият драфт, това си избрахте вие. Първо да си избера аз системата. Ета, аз съм защитен играч. Защитник. Сега да видим кой е най-младият. За съжаление не може да вземе Роналдо, но па мой и той да е сега. Чакай да видим, как се гледаха, бе? 2000 years later. 9-2 е Коке. Коке ли е най-млад тук? Взимаме Коке. Това е положението. 9-2. Нападател. Най-младия нападател. Кой ще бъде? Тия всички са ми толкова неважни. 9-7. 6-10. 9-3. Това пич е 16-6. И иначе това пич е по-млад. Долберг. Следващия най-млад. О, Килиан Мбапе трябва да е. Чакай да видим. 9-6. 9-8. 9-2. Тук няма какво ги гледаме. Килиан Мбапе. Е, това вече е добре. Младеж. И то машина. Следващия млад състезател. 9-1. 8-9. 90-та. 9-1. Това не може да е. 9-1. 9-9. Той е по-млад. Данил Перейра. Следващия. Той пиче 9-6. 90-та. Ло Селсо, така ли се казва, не знам. Взимаме го него, най-младия. Пропускаме втория икона, обаче ще играем по правилата. Другия път, като е най-младия драфт, поне иконите ще си ги взимаме, защото накрая ще му оттепат от бой и ще ми се подигравате цял живот тук, че... Но тук Хави Мартинес е най-млад, най-бавен и най-тъп. Тук предполагаме Алаба. 9-2. А, не! Робъртсън, ама той не е никак лош. Ими добре, Робъртсън е тогава, взимаме го. Следващия младеж. Кой ще бъде следващия младеж? 8-9. 8-7. 8-8, тук не са много младежи. 9-3. Умтити. 9-5. 9-4. И той е 9-4. За съжаление Ван Дайк е 9-1. И взимаме Скриньяр. Следващия младеж. 9-1. 9-4. Жоао Кансело не е лош. Не е лош и май ще е той. Жоао Кансело, добре. Айде младеж, идва и кой си ти следващия младеж. Нето, сигурно е той. Да, не. Топа, много възрастен. Давид Дахея 90-та. За сега Давид Дахея е най-млад. Но Тер Штеген бие всички, защото е 9-2. Маркос Алонсо, коя година? 90-та. Айде, те хора. 8-3. Той пиче 9-1. Не го взимам. Много слаб отбор. Не знам какво ще правя. Ще ме дерат, ама вие го избрахте. Ето сега пропускаме две икони, човек. Две икони. Е, ще ми простите, ако взема една икона. Ще... Не, няма да взимам икона. Ще играя честно, айде. Химик мисля, че е. Той е... Поне не е слаб играч. Ама за какво ми е? Там имам Жоао Кансело. Много ми се иска иконата. Ще ми се сърдите, после ще ме храните. Обаче, ако иконата беше Роналдиньо или Роналдо, ще ме разберете, не мога да откажа. Не, че другите икони бяха слаби, обаче... Има си икони, които трудно мога да ги откажа и да играя по правилата. 9-4 Фрейзър. А, и той е 9-4, 15-0 първи. 24-0 втори. Еми Фрейзър е тук. Следващия младеж. Джей Джей, Окоча, Пиро, леле, щех да имам 16 икони хиляди. Матуиди. Тук Матуиди е изключителен младеж в сравнение с другите. Джей Джей, Окоча, супер играч, спомням си го. Следващия младеж.
А, тук не са зле играчите. 9-2. Един измежду Неймар и Мане, тук е най-младия. 5-0 втори, 10-0 четвърти Мане. Ами там имаме и Килиан Ембапе, не знам кой ще ползваме, как ще ги ползваме, трябва и двамата ги ползваме. Сега кой е младежа тук? 100% е Грималдо, 100%. Няма какво да гледам. Грималдо! Милинкович Савич тук е най-младия. Продължаваме напред. Той е 9-3, 8-9, 9-5, 9-6 и измане 9-1. Ето пичага взимаме, който не е никак лош, обаче там си имаме Робертсън. Гомес 8-8, Кварешма е пенсионер вече. И минай младия е тоя дървар, Родригес. За добро или за лошо е той. Следващия млад състезател е Топич Герейо. Изпуснахме му хубавата карта. Мисля, че преди малко я имахме. Най-младия тук е Диего Жота, който не ми трябва въобще. И менеджера, който и да е млад стар, тук не ги знаме кой къв е. Взимаме е то. Сега започвам да ги реда. Много слаб състав, ама обвиняйте си за вие. Вие си го избрахте най-младия състав. Втория по избор беше да си го избера аз и да играме само за победи. И другия път ще е така. Много ни е зле отбора, приятели. Отбора на младежите. В центъра на защитата имаме играч с 4 кемистри, но трябва да се бориме. И Хавиер Мартинес е много бавен. Ето го отбора на първия ни опонент. Има икона, която ние пропуснахме, за да играем честно по правилата. Но ако иконата беше Роналдини или Роналдо, щяхте да не псувате в коментарите, защото нямаше да играем по правилата. Много ни е бавен това Хавиер Мартинес. Хем сме зели младежи, хем са бавни. Бой оттам! Е, Батинес копоса ни удар. Ай, излизай, тръгвай си! Три смени извършваме, пускаме Килиан Ембапе, най-важният за нас. Той пуска Меси, Месията. Ето го моят Месия. А, засада, засадито. Защита, браво. Умтити е машин. Машинка. Кой е това модел са, Мане? Е, това ни е класата в отбора, Мане и Килиан Ембапе. 1-0. Те са ни надеждата да взимаме мачовете. Първи опонент мисля, че ще го биеме между другото, въпреки че сме с така на места слабости. Но имаме и машини, като Мане и Килиан Ембапе. Тук да не ми я вкара само. Давайде. Мисля, че ще му я взема. Чето прави берва спина, финтове, това нова. Опитва се нещо да направи, така че абе, не ни е сигурна работа. Ще трябва да си го извоюваме. Чето прави финтове. Ето, казах ви, аз ще пак ще ни го направи. И аз знаех, че ще ни го направя, ама не можех да му противодействам. Ще трябва да му вкарваме втория гол, защото иначе може да стане опасно за нас. Килиан Ембапе да е там. Чакай. Вичаме до голова. Вкарвай му втория! Айде, момчето ми! Втория гол! Точно така се прави! Я да го видиме, защото беше брилянтно изпълнение на Килиан Ембапе. Истинска класа! То не спира с тоя финт, бе! Не спира с тези финтове! Постоянно прави финтове, бе! Много е добър, бе! Тук ще го изпусна. Добре, лега му на шпагат и ми върза.
Много добре я пипа тази топка тоа, много добре я пипа. Казвам ви, много добре я пипа. А и с такива грешки мой, второто ще е много трудно. 2-0 водим през първото полувреме, ето е статистиката. Но ние сме по-продуктивния отбор, защото вкарваме голове. Задължително ни трябва трети гол в този матч. Застреляй го! Застреляй го, момчето! Близко бяхме до третия. Някакъв удар се получи. Ма не е много бърз. Айде 3-0 му направи! 3-0 му направи, бе, човек, бе! Меси! Един на един е добър тоа. Не! Добре! Не, например на нищо тук. Например на нищо. Чисти! Чисти ще ни върне един гол и оттам става страшно. Гониме третия, айде! С такия пасове няма да стане. Зад гърба ми минава и пропуска. Натисна го много силно, пичагата. Айде, Килиан Ембапе, решавай матча! 3-0. Чай, че се давим, ще умрем. Момчето много играе, но резултата е 3-0. Ще ме изкефи да се откаже. А, отказа се, бе. Окей, доволен съм. Нека видим статистиката. Ето, не винаги ударите в повече на съперника, значат, че не е заслужавал да падне. Като не може да вкарва, аз карвам. Първия матч го взехме с вашият отбор, който вие ми казахте да направя. Отиваме към втората среща. Тук много добре балансиран отбор, 100 кемистри. Има икона, има Неймар, има Меси. Ние имаме Килиан Ембапе и Мане. Ако Хавиер Мартинес те мине, брат, гледай колко е бавен, гледай колко е бавен, ама ще вземе да вкара. Бойме, вкарвай му голата ми, гола. Не можах да му вкарам гола. Айде, смените, бързо, Килиан Ембапе, младия шампион да влиза. Айде, млад шампионе. Ето го, младия шампион. Меси. Месията. Месията и 1-0. Той прави някакви финтове. Трябва да му върнем задължително гола. Задължително много бързо трябва да му върнем, колкото се може по. Айде бе, един на един бе! Връщаме се в матча на стадион Максимир в 24-та минута на срещата. Там герой се оказва Ло Челсо или Ло Целсо, не знам как, но той е нашия герой, най-великият футболист. Не де! Колко пъти ще му отдам? Пей, да ми се не види глупаците, бе! Ние му подаваме и накрая ще ни вкара.
Чисти бе, човек, бе. Не давай да бие, не давай да бие! За малко да ни го бодне. Пак ли корнер? Късо изпълнение. Истинска касапница. Айде към младия шампион! Той ти я пуска! Млад шампион е! Какъв си ти, бе, братле, защо така я би 400 000 метра? Абе, всички ли го правят тоя берба спин, само аз не мога, бе. За мен е важното да мога да вкарам. Не, тук няма да мога. Абе, пича си играе, бе. И той, миналия, си играят. Случайни няма. Само аз. Аз съм най-случайният в света. Най-слабия на FIFA. Бати, въобще я дава напред. Давай ме напред, защото го гледам тоя на радара. Я дава напред и той не я дава напред, братле. Добре, че изпуснаха. Давам я напред, заклевам се. Да умре сега, ако лъжа. Давах я напред, имах си един играч, който си го видях на радара. И той си дава на задния. Хем по-силно му натискам. Много е гадно така, като играта ти не прави това, което искаш ти, но най-хубавото е, като не ти вкарат гол от такава грешка, защото тогава ще фане яд. Е, не ни вкараха гол. Бойните. Бойните на нашите момчета. Ма не! Пробивай го, бе, братле! Вратаря им увисна много сериозно тук, не спаси, бе. Напрегнат матч е това. Напрегнат матч. Айде, Килиан Ембапе, гола ще бъде от мен, защото има засада. Точно така! Айде де! Колко за малко, драги зрители, пред малкият екран. Нарушение има тук. Изключително напрегната среща наблюдаваме днес, драги зрители. Ставай! Не лежи! Спирай го! Много опасен! Месията! Центриране! Айде сега! Дай да решиме матча! 2 на 1! Не сме го решили още 78 минута, но се бориме като с Лув. Изключително тежък е тоя матч. Савич! Точно така! Казахме Лорис. Но тук нататък внимание в защита. Внимание! Защото момчето играе. Меси. Меси прави каквото си поиска. Меси буквално ме напива. Добре. Ние сме защитници. Това е. Трябва да има мотивация до краен предел. С мотивация всичко може да се постигне. Дори съперникът ти да е добър. Ти трябва да го матираш и го матираш! 3 на 1! Браво! Савич, който играе като супер смяна, направо ги убива, пръска, направо разби. Двама силни опонента отстраняваме. Казвам, двама много силни опонента. Точно така, трябва да се върнете с задния играч, защото иначе ще увиснете. Точно така, защитата почвам леко по леко да свиквам. Нападението винаги сме били горе-долу на прилично ниво. Гледайте какво правим, а? Какво правим ние вече? 4 на 1 правим. Аре, беги да си играеш, отивай си. Кой да спиш, късно вече. Шпагати, лягаш, ставаш. 4 на 1. Геме го. Втора победа в драфта.
Дигам формата, дигам формата, научавам се леко по леко. Не може само PES, трябва да цъкаме и FIFA. Това е положението. Състава на полуфиналиста. Еми... Три икони, Килиан Ембапе, Неймар, Меси и Фабиньо, човек. Дано да не паднем. Трябва да се бориме до край, като слъв, както миналите два мача. Смените са готови. Т.е. очакваме да влезе начален съдийски сигнал в полуфиналната битка, която вече ще е далеч по-тежка. Защото този отбор е изключителен и играчът би трябвало и той да е добър. Не, че миналите двама не бяха, бяха изключителна класа, но ние успяхме. Сега обаче започваме много лошо. Играта ни спаси, покри. Топич гледа постоянно да не сбърка пасовете, играе бавно, върти се. Общо взето такива играчи са изключително неприятни, срещу тях е трудно. Килиан Ембапе. Даме като на парад, човек, като на парад и ми я вкарва. Ей, ще потроша нещо. Като на парад, бускам го, бутам го, не мога го бутна. Абсолютно елементарен гол, нищо особено, нищо особено. Гледай пак. Пак увисвам. Той само тича, само тича. Между другото, миналите двама бяха по-добри, ама той много внимава да не сгреши. И тича, и прави на посоки някакви движения. И това му е играта. Миналите двама пича играха повече със сигурност. Той е по-неприятен играч. Е, гледай, гледай, гледай. Пак му увисвам. Пак ми вкарва с добавка. Не мога, приятели. Няма се предавам, обаче има си мачове като това, с които играеш с така костелив орех, който не може да ти напасне на стила. Аз правя повече грешки. Той внимава да не направи нито една грешка. И в защита играе задоволително добре. То там идва всичко, да играеш добре в защита. И в нападение се върти. Ето, аз пак се опитвам да го бутна, но пак не мога да му взема топката. Защита си я играе. Я да видим тука дали имаме шанса. Не. Ето, вижте как повратливо, без особено... Излишни някакви неща, просто с движение. Тук можем да върнем един гол, не знам дали ще стане, няма как да стане в защита, отново направи максималното. Мисля, че въобще не селектира, може и автоматично да му спаси защитника тази ситуация. Ето, виждате как тръгва веднага с другия да гони. Общо взето играе много добре защита, приятели. Не мога да пробия с тази защита. Фактически това значи, че съм по-слаб. Защитата е най-важният компонент от играта в тази FIFA. Ние връщаме един гол. Връщаме един гол някак. Макар и с късмет, Савич така много често му се случва. Виждате как премина през вратаря. Много добро движение там. Елиминира го направо. И от тук нататъка се бориме да вкараме и втори гол. И да не допуснеме. Съставът на опонента е много по-добър от моя. Както и играта му в защита. Много над моята. Аре, Килиан Ембапе, за малко да върнеме.
Давай 2 на 2 бе! Давай 2 на 2 бе, момчето ми бе! Можеш бе! Ние можеме бе, човек бе! Само ни трет концентрация е тука, мисъл! 2 на 2! Младият шампион направо го разсипва. Не! Тука трябва да го спра! Ще го спра ли? Не знам какво права. Направо се съсипвам тука от мък. И в нападение не е лош. Трябва тука, тука отварям много сериозна дупка. Много сериозна дупка и той ми я вкарва. Абсолютно заслужено. Ще се пребия човек направо. Много ме яд като прави такива прости. Много ме яд човек. Ма не съм толкова добър защита. Това е положението. Отварям големи дупки. Гледай пак какво права. Гледай пак. Айде 3 на 3, какъв е то пропуск бе? Кой пише? Не искам да ми пишете. Не де простако Владислав. Не де тъп фанатик. Нека си ма умен. Отпадаш. На полуфинал отпадаш човек. Сори момчета, сори, всичко се опитах да дам от себе си в този драфт, но допуснах 2 лоши гола и загубих с 3 на 2. Опитах се да се върна в матча, направих безумна грешка при третия гол, отворих ново пространство, направо направих шпалир, голям коридор. Статистиката от матча, второто полувреме играх, всичко давах. Нека видим пакетите сега. Тук ще имаме ли късмет? Вие вече сигурно знаете какво се е паднало, но аз не знам. Но като гледам така е нищо. Ами, приятели, това е положението. Да не забравяйте да давате лайкове, да се абонирате, да цъкате камбанката. Абонирането задължително, защото иначе ще изчезна. Нямаме намерите така, като не се абонирате. И продължаваме напред, приятели. Загубихме достойно, мисля. Но трябваше да играеме поне на финал. Със сигурност трябваше да играеме на финал. Тъй като първите два опонента бяха много силни. Втория беше силен в защита и ни би с добрата си защита, така да се каже. Ами това е, приятели, от мене. Аз ви казвам чао. До нови срещи!